Мъглишкият манастир Свети Николай е емблематично място за жителите на региона. Към настоящият момент той има силна нужда от ремонти. От общинското ръководство още с встъпването си в мандат заявиха, че реконструкцията ще бъде един от приоритетите им. Ръководството на община Мъглиж изрази своето разочарование от факта, че не са успели да входират разработен проект за близо 1 милион лева за реконструкция на Мъглишкия манастир и неговите стенописи. Имахме проект и готовност да участваме отново по програма за развитие на селските райони, мярка 322. За реконструкция на църковни храмове. Проектът е готов. Проектът е на стойност 1 милион лева, без може би 10 хиляди лева. Значи за 990 хиляди лева е проект. Много хубав проект. Включваше изграждане изцяло на вертикалната планировка на манастира, както и възстановяване на иконописците, а знаете, че някои от тях са единствени по рода си не само в България, а и в цяла Европа. За жалост не срещнахме разбиране от страна на митрополията. Проектът беше готов, апликационните форми бяха готови, формуляра за кандидатстване беше готов. И щяхме да го входираме в първия ден от програмния прозорец. Но тъй като тези обекти, искам да ви кажа само, че манастира Свети Николай Чудотворец също е паметник на културата, са под прякото разпореждане на Старозагорската митрополия и без тяхното разрешение и без техния подпис няма как да се осъществи това нещо. За жалост не срещнахме разбиране от тяхна страна. Комуникацията започна да куца още от самото начало, така че поради тази причина проекта не можахме да го входираме. В документи за първи път манастирът се споменава през 1623 година. Има редица легенди и предания за създаването му, като едно от тях е, че той е основан от цар Калоян. Многобройни са сведенията за просветителската и дори революционна роля, която е играл манастира в миналото. Няколко пъти в него е преспивал и дякона Левски.